трябва да играе съперника. Още една възможност обаче за Тренто. И точката е факт. Така на Камил Семенюк, блок защита за Тренто и в последствие контратаката също е успешна. С италиански национал. Също важи и за неговия партньор на 4. Алесията, която осигуряваше Уилфредо Леон както от сервис линията, така и в атака за Полша. Просто той между другото стана MVP в миналогодишния турнир за Суперкупата. Състезател, който се характеризира с това, че често търси сигурността, много рядко допуска грешки. Първи в тази класация е Самуеле Папи, който има 8 суперкупи. Сервис на Лавия, стабилно посрещане. Атака на Ласин Бентара от зона 4. Отново залагат на атака пайп от Тренто. Този сега на висока топка. Добра работа на Путницки в задно поле. Уилфредо Леон е спрян. Даниеле Кастелани. Има опити в женския волейбол. Тази топка е в полето. Ето сега и фрибол. Атака на Болех Путницки без никакъв шанс. Този път Лауренцано виждате как укрути топката. Втора линия. Начален удар насочен точно в него. Топката сякаш попадна в поле. Точки ще може да завърши гейма с стил. Атака на Путницки, която категорично е в полето. Ето го пак този пайп на Тренто. Той не бе отразен, което означава... Опитното е, че Уилфредо Леон не започва втората част. Една възможност за Перуджа този път. Тя е... Сега игра на остра топка с Козамерник. О, великолепна игра от Сбертоли. Блокаут на Путницки. Нещата, когато си вътре на полето. Тук мрежата е определено излага. Са се увенчавали с успехи и така се раждали някои от най-сериозните имена в професията. Но пък има момчета като новия втори разпределител Алесандро Акуароне, като посвещача клубно първенство. 3 срещу Путницки без абсолютно никакво притеснение. Блокадата вдигна топката, възможност за брейки, той идва. Заедно с Лавия участва на европейското първенство под 20 години през 2018. Успява да изпълни много добър сервис, който прави резултата 20 на... Нов изключително агресивен сервис от тунизиеца. Импровизация от Алесандро Куароне. Перихлицки без да рискува дава възможност на Перуджа да играе. И той идва. Все пак обаче топката остава в игра. Олег Путницки обаче в миналия гейм Тренто свали нивото на началния, което разбира се отрази. Perché se i 6 in panchina non sono motivati e durante la settimana se la cantano senza impegnarsi, chi ci smena? La ricezione di Colaci, poi c'è Giannelli dal centro, passa così Flavio, muro di contenimento di Trento, allora c'è Sbertoli, bella palla per Riclixi, muro vincente da parte della Sirsusa. Di Plotrinsky, la ricezione di Micheletto, poi c'è Sbertoli, bella palla per la Pipe, vincente di Daniele Lavia. Ancora il servizio di Itas Trentino, riceve malissimo Perugia, la chiusura di Itas. E quindi grazie ragazzi, grazie a tutti voi che sacrificate anche il vostro tempo libero, le vostre famiglie per lo sport. Essere vicini ai propri giocatori. Servizio di Solè, ricezione di Lorenzano, poi dal centro, arpione il pallone ma c'è fallo. Il Solè, ricezione quella di Trento, arriva Riclixi, il punto al servizio, ricezione da parte di Colaci. Ancora la conclusione di Bentara, potrebbe essere il quarto tocco, lo sai Paolo? Sì. Posto 6, ricezione di Lorenzano dal centro, ancora passa Ianna Codamer, nastro, poi c'è Semeniuk, palla in testa Giannelli dal centro, Flavio Gualberto, palla è toccata, servizio di Trento, ricezione dietro di Semeniuk, che arriva il punto sotto misura del Schi, difende benissimo il muro di Trentino, poi arriva Micheletto, la palla è lì, si gioca mano contro mano, dalla ricezione da parte della formazione di Perugia dal centro, ci pensa a chiudere il set, Solè 25.